Тези дни една от основните теми в българския футбол е състоянието на ЦСКА. Какъв ЦСКА може да очакваме срещу Осиек няколко дни след краха срещу Черно море на българска армия? Някакси по заобиколен начин познах предишния двубой на ЦСКА. Тогава срещу Черно море прогнозирах над 2 гола и половина. В крайна сметка те паднаха, но изцяло в вратата на ЦСКА. Това, признавам, не беше по моя план, но мисля, че ЦСКА ще покаже друго лице срещу Осиек. Няколко са причините. Най-вече това, че това, което демонстрираха червените срещу Черно море, не е лицето, не е потенциала, с който разполагат тези играчи, които до последния кръг миналото първенство се бориха теоретично за титла. Това не са Тиаго Родригес, Рубен Пинто и останалите, които бяхме свикнали да гледаме 1-2 сезона в далеч по-добра форма. Осиек не е някакво страшилище. Това е третия, дори четвъртия тим в йерархията на хърватския клубен футбол, така че ЦСКА има за мен своите немалки шансове за успех, поне в първия матч. За втория те първа ще говорим живот и здраве, но единицата в четвъртък от 8.5 на българска армия е оценена с коефициент 2.10. Победа за хърватите е оценена с коефициент 3.10, така че явно специалистите все пак дават повече шанс, и то не лош, на ЦСКА за успех в първият двубой. Така че нека да дадем шанс на червените по този начин, на единица за 2.10, и мисля, че е време да видим другото лице на ЦСКА.